Здравейте, Accenture, представете се. Здравейте, ние сме Accenture България. Съответно сме корпорация, имаме 730 хиляди човека в световен мащаб. В България сме около 1600, като имаме няколко бизнес линии. Едната е Technology, това, което е по-интересното за хората тук, където развиваме доста интелигентни платформи, e-com решения, всякакъв тип решения, свързани с фронт-енд девелопмента. Защо сте тук? Тук сме, за да можем да срещнем млади ентусиазирани хора, както и опитни професионалисти, и да можем да представим нашата компания, това, което правим, услугите, които предлагаме, както и да видим как можем да сме по-полезни на хората и на обществото. Това е супер инициатива. Харесва ли ви GS Talk? Какво харесвате всъщност в GS Talks като ивент? Разбира се, самата идея всъщност е прекрасна. Мисля, че днес е 10 годишнината на евента. Ние сме тук за втори път и сме изключително доволни. Самия евент събира много млади, будни хора, които искат да се развиват и да stay with sharp minds, което е доста важно днес. И се опитваме да им дадем някои насоки на по-джуниор хората, които първо ще си търсят работа, да можем да ги насочим, да ги подкрепим в тяхната кариера или поне в старта и вече за по-опитните хора търсиме такива, с които да можем да работим, да продължим напред. И да, това е. Благодаря, Accenture.